Ето тук същата работа, и тук е откъсната. И тук е откъснато. Ето и горе е откъсната. То така е поне от една година вече. А тук нагоре вече въобще няма ограничителни елементи. Тук е като бойно поле. Намираме се на 35 км на автомагистрала Хемус, където знаете, че при проливен дъжд често стават катастрофи. Тук в този участък, както на много други, разрушените мантинели не са подменени, което създава предпоставка за още по-сериозни происшествия. Не е единичен случай, както си спомняте, есента имаше катастрофа, при която младо момче, баща на дете, загина буквално набучен на една непоправена ограничителна система за пътища или мантинела. Неподменените средства за обезопасяване, каквито са мантинелите, са по-опасни да са повредени и да са на пъти, отколкото изобщо да няма мантинела. Нашия призив към Агенция Пътна инфраструктура е да намери как по най-бързия начин да започне да възстановява повредените мантинели, както по магистралите, така и по различни пътища, например София-Самоков, защото в момента тук зад нас всяка грешка на водачите може да се превърне в фатален край. И напомням на всички хора, които спорват, които твърдят, че възлагането на ремонт на мантинелите е кражба, им напомням, че има друга институция, нарича се прокуратура. И ако има съмнение за кражба, е добре тя да бъде сигнализирана, а не пътищата да се изоставят в този вид. Така че минимална грешка на всеки един от нас може да коства неговия живот. Тогава, когато настане извънредна ситуация и автомобила тръгне вече, превозното средство тръгне към ограничителната система, това няма да сработи. Защо? Защото вече е било ударено. Откъснало се. И то на две места. Да, и то на две места. И какво? Ако автомобила се удари в тази част, това директно, ето този елемент, директно ще влезе вътре в копето на колата. И знаем какво се случва. И знаем какво се случва. То тук, между другото, е като бойно поле. Да, ако искате да разгледаме. Като автоморга. Сега вече сме на 16 км на магистрала Хемус. Ето тук същата работа, и тук е откъсната. И тук е откъснато. Ето и горе е откъсната. И това всичкото, между другото, е при вече настъпило ПТП. И поради това, че няма поддръжка, а по принцип е задължение на Агенция Пътна инфраструктура тя да поддържи в момент, в който има нещо такова ударено, то трябва да се възстановява. Те тук не могат да смогнат, защото при дъжд поне по две катастрофи има с тежкотоварен. Те няма какво да смогват, това не е сменено от страшно много времето, така е поне от една година вече. Тук нагоре вече въобще няма ограничителни елементи. Тук е като бойно поле. Погледни, толкова катастрофи имало, че вече канавките са разрушени. Облицованите окопи са абсолютно разрушени. Имаме стопове. Парчета от гуми, тук всичко. Парчета от гуми. Тук е много страшно положение. То погледни, то се едно е бомбардирано, с едно бомба е паднала тук. Филтър даже има. Който каквото си хареса. Тук е като автоморга. Ето то си личи къде са влизали тежкотоварните камиони. Да, ето коловоза. А ето това са всичкото парчета от облицованите окопи, които са разрушени при ударите. И сега, тук големия въпрос, който възниква е добре да е, като стане ПТП, какво трябва да се случи? В определен срок Агенция Пътна инфраструктура трябва да възстанови ограничителната система. Защо не го правят? Защото в момента няма договор. Защо няма подписан договор? Най-вероятно заради лоша организация и процедури по обжалване. Обаче сега големия въпрос е, а до тогава, що умират хора на тези места? Кой е виновен? Да, водач е сгрешил, ама идеята на мантинелата е да го пази жив, нали така? Той е сгрешил, поне да оцелее като катастрофира. То така, като гледам как се разбива канавката. При средната разделителна ивица горе Тошко, при настъпване на пътен инцидент в момента при грешка, камион или нещо друго директно може да мине от едната в другата лента. Да. Филтърното платно да отиде в другото. Да. И това са катастрофи на 165 км на магистрала на Тракия, ако си спомняш преди години, където скочи един камион в насрещното и уби 5 човека. Точно. Там няма ограничителни елементи, а иначе тук за канавката, като гледам как с времето се запълва с части и отломки, може би до няколко месеца вече колите ще влизат в нивата. Другото нещо, което да ти кажа, поставянето на тези бализи, това не е решение, това е временно решение. Те не могат да предпазят и не могат да заменят ограничителната система или мантинели. Така че за мен е отговорност на Агенция Пътна инфраструктура безспорно да се грижи за безопасността по нашите пътища, и то не само според мен, а и според закона за пътищата е така, на първо място. И на второ място, отговорност е на същата тази агенция да си проведе малко процедурите, да се спре излишното говорене кой е бил прав, защото пак казвам, има си институция, тя се нарича прокуратура. Да проверяват кой краде и кой не краде.
че Но това нещо не може да е така. Дори да има съмнение за кражба при поставянето на мантинела, общата липса на мантинела е кражба на живот. Накрая, да. Призоваваме шофьорите на 16 км посока София да карат с повишено внимание, особено от тежкотоварните камиони, и да карат с ограничение между 60 и 70 км. И също така на 35 км посока Варна и там накарат с много повишено внимание, защото пътя няма никакво сцепление.